И какво сте хора, аз съм българското момиче и днес ще отговарям на вашите въпроси, които не са чак толкова много, наистина не са толкова много и затова няма фейскам. Но както и да е, доста еднотипни са повечето, затова нека започна с най-питаното нещо, което е какво те нави да записваш клипове. Това е много хора го питаха и затова първо ще започна от него. Нещо, което ме нави да снимам клипове е много странно. Първият ми клип, първите ми два клипа бяха миналата година по това време и те бяха на предизвикателство. И аз ги направих и така просто на базик. И нали, нямах никакво намерение да снимам сериозно. Докато лятото на 2016, около юни-юли, не можех да заспивам от мисълта, че не съм качвал клип и някакви такива панарои, да. Паранои, които ме преследваха постоянно и не можех да дишам и направо и полудявах и затова започнах да снимам. И като заснимах първият ми клип, който май съм го скрил, да, който беше доста скапан на Hypixel на Hypixel, да. На Skywars в Hypixel и това беше най-първият ми вече сериозен клип и от тогава просто започнах да снимам и ма изкефи. Първоначално го правих много кофти, така едно тегаво му беше, колкото нали да съм добре, колкото да нямам тези тъпи паранои преди съни и така. И от този сорт, нали? Докато вече по едно време, като събрах около 100 сабскрайбъра горе-долу, ми стана готино и го правих вече с удоволствие и сега пак продължавам да го правя с удоволствие, за което причината сте само вие, така че благодаря ви за всичката подкрепа до сега. И скоро правим 1000 абоната, за което съм адски много благодарна на абсолютно всичките ви. И наистина е на голямо сърце. Да. Има един въпрос, който даже толкова е скапан, че не мога да го прочита, за това ви излиза на екрана. Не съм и никога не съм била, никога не искам да бъда. И дори съм го блокнала от абсолютно всякъде, където може да се блокне. Добре, на колко години си? Ами, мистер Нищо и Гошо ми отговарят вместо мене, така че... С коя програма снимаш? Мистер Нищо пак е отговорил преди мене. Ей! Мистер Нищо, ако отговаряш пак на въпросите, които ще ми задават под клипа, просто мислим. Така. Кой е Здислав и къде е той? Това наистина е един странен въпрос. Здислав може би е тези, които само за него говорят и които го следят от всякъде. Това са доста хора и те са почти навсякъде в България, защото мина адски много време от тъпия Здислав и всички пак за него говорят. What the fuck? Сета. Другия въпрос, който е как разбра за Майнкрафт. Как разбрах за Майнкрафт ли? Ами Майнкрафт, разбрах за Майнкрафт преди около година и нещо, може би вече 2 години. Това беше играта, която ме запали по гейминга и от тогава се чувствам. Тоест тогава бях някъде на 10, никаква идея. Даже може би да съм била на 9. Сета. И някъде около преди 2-3 години една моя приятелка в класа ми играеше на Майнкрафт в Soulplex, ако знаете кой е този сервер. Той преди беше, сега го затвориха. И почти всички мои приятелки играеха там. И едната обаче ми каза, Дени, не искаш, що не дойдеш с нас да играеш Майнкрафт? И аз, какво е това? И започнаха да ми обясняват и се зарибих. Много се зарибих, след което започнах да цъкам CIS, след което започнах да цъкам една друга Shellshock Live, след което абсолютно всичко и Garry's Mod и абсолютно каквото ви дойде на къла, може би без тези тъпи игри като FIFA-та, но се тая. И един също много интересен въпрос отново.
А, вашите какво ти казват, като видят, че си говориш сама пред компютъра? Това наистина много странно въпрос, че нашите са... тоест, като ме видят и ми викат, какво правиш? И аз някакво, снимам клип. И те викат, ма запуснимаш, бе. И аз някакво, хората гледат, и те викат, и нашите викат, и какво гледат хората? И аз някакво, имам си канал, в който аз качвам гейминг, клипове и хората ги гледат. И нашите викат, значи, ти качваш клипове, за да си губиш времето, защото никой не ги гледа. И аз, и що никой да не ги гледа? И те викат, защото кой иска да гледа как някой играе? И аз викам, бе, мамо, знаеш колко гледания има, бе? Ти какво си мислиш? По 100 гледания, по 10 гледания. И тя някакво... И изобщо те някакво много странно. Нали, аз ги базикам, нямам по 10 гледания, нямам сета. Примерно на този клип имам 3 гледания, така че... Сета. И като цяло това са малкото въпроси. Ако искате още да правя тези клипове от род клипове, може да зададете въпроси долу в коментарите и да напишете хаштаг ОМК, ако сте гледали клипа до края, за да видим колко сте те готините да гледат клиповете. Се там. И айде, чао, чао!